Маргарита, сядай да четеш. Тези отговора, който ми даде, среден дали има. Но едва си на границата. Ух, не мога. Добре, току-що станахте свидетели на това как Маги получи поредната си двойка. Но все пак, добро утро, аз съм Маги, дориш ли обратно в моят канал? Днес е 14-ти, е понеделник и отново сме на училище. За жалост. Гладна съм и в момента карам втория си час. Сега като свърши той, отивам да си измия косата, защото... You know. И след това ще закуся. Днес ще закусвам малко по-късно, като по чудо. И котам, госпожо. И така, и сега очакваме двойката си в школа. И Фреди ми драпа на вратата, трябва го вкараме. Току-що пуснах стори за въпроси в Инстаграм. И някой ме пита, снимаш ли влог? И аз съм като... ти си в него в момента. Не знам какво се случва с мен, обаче цяла сутрин, вече час, два часа съм будна и не чувствам глад. Не знам на какво се дължи това, обаче, щом не чувствам глад, ще отида да си измия косата, защото нямаме часове. Отново. Да. Не, това не зависи от мен. Просто винаги така се пада, че нямаме часове. Така че сега ще отида да си измия косата. Исках да отида до пекарната да си взема нещо, обаче вали като из ведро и не мога да отида. Единството, което мога да направя, е да слезна додолу да си взема кафе, защото отново нямам мляко. Затова ще слезна додолу да си взема кафе, след което ще си измия косата. Ай! Кой това е тук? Кой това е тук? Мокра брада! Мокра брада! Мокра, кажи здрасти! Кажи здрасти! Кажи здрасти! Здрасти, кажи ме, стига ма близа! Да. Моето куче е златно, куче е златно, златно, златно. Държа камера, като да ни казвам какво. Взех си кафенце и пак си взех шоколад в кекс. Също така успях да се запиша на маникюри на фризьор. Ще питате за какво ми е фризьор, за да ми... нали, след всяка пакост, когато си направя с косата, трябва да отида на фризьор, за да го оправи. Затова ще оправяме това нещо. Просто ще го направим в един тон и малко по-светло. И съм на маникюр. Най-накрая ще си изграда ногтите, защото съм като с бебешки пръсти и нищо има опраз тях. Затова на 17-ти в четвъртък сме на разкрасителен ден, така да кажем. Така, сега днес е 14-ти и докато косата ми съхне, ще отворим календарите за този ден. Идеално. Започваме както винаги с календарът на Нивея и ден номер 14 е ето тук в ъгъла. Добре, какво е това? Защо вътре има просто някакъв плик? Това е тайно писмо. Вътре има плик, аз не се шугувам. Hamburg, Germany. Пише на него. Отпред пише Нивея. И е смачкан. Добре. Трябва ли да... Това е... такова дето се слага на ръката и си миеш лицето с него. Мириш и гадно обаче. Ама сладурско. Само, че не знам защо, не мога да разбера защо е в плик първото, което е. И второто, което е за четки ли е или е за лице. Мисля, че е за лице. Предполагам, че е за лице, защото е меко, прекалено е меко за четки. Такова, което е мръсно и ясно лицето. Няма проблем. Така. Продължаваме с следващия календар на Сенсей. Както знаете, и ден номер 14, който е... Ето тук долу. Но това е нещо предоглад, отново залагам на гривна, защото аз вече ги научих как изглеждат упаковките. Омага! Та гривна е много сладка сега вече. Тук не мога просто да... Не мога да си крива душата. Това е най-сладкото нещо, което се е падало. Не е ли сладка? Сладка е!
Сладка е! Много даже. С календарът на Трендъп. И ден номер 14 е ето тук. Това е нещо квадратно. Залагам на или някакво малко рушче, или... А, не, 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 единична сенка, единична сенка. На това залагам, защото е квадратно. Да! Трендъп, разгадах ви опаковките, само ще кажа аз. Това е Metallic Eyeshadow. Единична сенка, както казах. Metallic Eyeshadow в някакъв много интересен оттенък, зеленикъв. Обаче, когато обърнем опаковката, е оранжево отдолу и се вижда как все едно се прилива от зеленото към оранжевото. Може би ще има някаква тайна оранжева сенка отдолу, не знам. Не обръщаме внимание, имаме физическо. Така, продължаваме с календарът на Балея. И с ден номер 14, който е... О, е тук е. Това е нещо голямо. Така, това е... О, това е Body Lotion. Пиши на, на български, на английски. Пиши Body Lotion. Какво повече да искаш? Мириси много хубаво. 50 мл, доста голяма опаковка, между другото. Да видя, бяха по 20 горе-долу. Чето да ми кажа името, че аз имам една оценка. Продължаваме с големия календар на Дъглас и ден номер 14, който виждам ето тук горе. Това е някакво кремче. Отново на 123. Това е Prime. О, Prime! Кой? Това е крем за лице. Както знаете, ми се беше паднало, чакайте, това е тук някъде. Беше ми се паднало е това, 123, това е пияна за почистване, а това е номер 3. А, те са с номерца, вижте. Значи, тук пише номер 1, това, което ми се беше паднало, а тук пише номер 3. Дано ни се падне и номер 2. Защото, да, това е пияна за почистване, това е крем за лице. Значи номер 2 ще е нещо хидратиращо или измиващо, не знам. Но днес имаме номер 3 от 123. Така, продължаваме с най-малките. Чакайте да си чува оценката, че се направим. Кой е 20 номер? Чува ли ме? Няма го 20 номер. 21-ви. Петица входно ниво. 3 шестици, една четворка, всички нормативи покрити шестица. Направо съм ги убил. Моля? Направо съм ги убил. Направо си ги убил. 22 номер. Четворка на входно ниво. 3 шестици, една четворка, шестица. 24 номер. Кой е 24 номер? Аз, Маргарита. Една четворка на входно ниво. Една петица и оттам нататък няма никой. Защото аз отсъствах, не съм покривала нормативи. Защо? И ми отсъствах много време. Айде, петица ще ти пиша на тебе. Благодаря. 25 номер. Петица, дами господа! Петица, петица! Така, и продължаваме с последният календар. Вече много щастливи, защото изкарахме петица по физическо. Това между другото ми е първата петица за срок, само да ви кажа. И отваряме и търсим ден номер 14 в този хубав миришещият календар. Ден номер 14. Ето го. Ето тук до ден номер 13, до щастливия ми ден. Е ден номер 14 и отново е нещо продълговато. Пак ще заложа на молив, защото вчера не ни се падна молив. Така. Това е... Nail Corrector Pen. Това е... това са такива като клечици, които поправят...
Nail Polish Remover with Aloe Vera. Както знаете, трябва да сложим нещо в нашата красива кутия за giveaway. И днес при вас... Днес при вас ще дойдат ето тези клечици, които помагат за... общо взето коректиращи клечици за ногти. Тъй като аз, както знаете, съм сложила лак за ногти, няма да са ми излишни. И ето тези клечици, които слагаме ето тук, до лака за ногти. Ето така. И тази кутия адски подредена, бих казала. Така, както виждате, тя... Трябва да държа свещата, защото ще се изрази след малко. Както виждате, кутията е доста пълна вече. И за да разберете как ще можете да участвате в giveaway, тъй като той още не е започнал, трябва да следите всеки един мой следващ влог. А пък ако искате да разберете какво има в кутията и какво ще има още в нея, можете да погледнете предишните ми влогове. А сега е 12:30 и аз трябва да си хидратирам косата, да й намажа някакви неща, след което да я изсуша и след което... Ще имам ли още часове всъщност? Аз не знам дали ще имам още часове. Изсуших се, оправих си косата и се оказа, че един час няма да караме. Затова сега слизам да се разпея, да пея, защото рано трябва всеки ден. Вчера изпусна... Не, вчера се разпях колата, да. И сега слизам долу, нямам урок, просто ще се разпявам. И да, след това се връщам, за да изкараме последния ми час и ще правим бисквитки. Прибирам се аз тук. Колата ми пишат, оли толкова хубави неща, такъв хубав giveaway. Give away! Така, дай. Нищо, в смисъл. Други си какво разиграват, гъвна? Giveaway! Тук аз прибирам. И колегата ми яде супата. Фреди, имаш ли да кажеш нещо по въпроса? Твоето алиби, моля. Няма, той ми е чини, това му алиби. Фрединка, слез от тук, защото и ти... Ама той моята супа на бара и не ми дава да седна. Това е много вкусно. Миша, чай хочеш. Не, той, виж, той ни ще. Той ни ще да слезе. Виж, той ни ще да слезе. Ти чай будеш после супа. Да, чакай първо супа да стигна до нея. Виж как ръмжи. Айде сядай. Ах, че малък нахален супаджия. Ей, бишонка. Сега е папа. И така, приятели, сега е 4:30 и с вас ще правим бисквитки. Днеска е Cooking Monday. Обаче, аз, защото съм голям мързел, аз няма да си направя бисквити, аз просто ще ги украсявам. Тъй като знам, че и моята аудитория, нали, вие сте мои хора и просто знам, че очите ще си купите бисквити, както направих аз. Така че сега ще украсяваме, т.е. ще правим шината на дядо Коледа. Тези бисквити ги взех от Lidl и те са цяла поредица, както виждам тук, има всичко. Да. Сега ще ги разгадаем как точно ще направим глазурата. Общо взето нищо не знам, сега ще видим. Просто ги купих, защото ми бяха много, много ми бяха интересни като визия. Затова бях като маме. Маме, you know! Какво следва? Така, чакайте си взема един стол. Сега първото нещо, което ще направим е да разгадаем всъщност за какво и какво се прави с тези бисквити. Общо взето, кутията изглежда така. Има различни видове, има къщичка, има ликьорам. Има влакче, има елхичка. Общо взето, нашето е шината на дядо Коледа. Едно яйце ни трябва. Реално ни трябва един белтък, който трябва да... Защо шума толкова? Тия бисквити се опитвам да ги добра трети ден вече! Айде, shut up всички! Чакай! Не ми чакай! Ще спочвам с нерва! Три дена се опитвам да ги изям тези бисквити! Майчица миличка! Кой е ходил? Така, сега нека направим белтъка, защото само реално белтък ни трябва. Отделяме само белтъка, реално ни трябва. Майсторка, бе. Мамо, жълтък, какво да го правя? Да го хвърлям? А в такова шеше да не ми се разтече по цялата. Жълтъци не ходи ли? Хи-хи.
дали го достатъчно го разбих. Семи е тая. 20-30 минута. Отваряме бисквитите и сега трябва да изсипим това вътре. Поле миришат много хубаво. Не! Счупило се! И то две са се счупили. Мизерия! Мизерия! И какво се е счупило? Ми, те и кърчетата! Шината има облегалка, има седалка. И сега тази шина трябва да бъде сглобена. Ха! Това ще е най-интересната част. Това трябва да стане е така. Само от личен опит ще ви кажа, че когато започвам да правя някакви такива неща, точно с глазура, които трябва да се залепват, те никога не се залепват. Правихме с Михайла къщички миналата година и те не се залепваха. Така че тук не знам какво ще излезе от цялата тази работа, но тази шина трябва да изглежда в крайния резултат по този начин. Как стане това? Защото тази глазура тя застива много бавно. Не при мен. И камерата и тя ни ще да седи и всичко държа с една ръка и ще стане екшен след малко. Сега трябва да отрежем края. Четете ми пръста в захар. Започваме мазилото. Ще лепя ето така. Не! Стой, стой. Заира ще гледа това клипче, просто виж се напикава от смях. Кръста, аз не казвам, аз съм просто майстор мани. О, то трябва да е много по-надолу, аз го лепа. Оле, хора, седи, бе. Моля се, не падай. Ще те завърта, моля те, не падай. Сиди. Чакайте да сложим още малко захар. Ето, оле-ле! Майстор! А! Майстор! Кажете ми! Добре, нищо не се е случило. Сега трябва да са равни. Значи трябва да я сложим е така. Кой те помоли да падаш? Никой! Со! Милите съседи, които в момента ме слушат как крякам като луда. Айде застивайте вече. После ще трябва да мия и статива, и направо. Както иде. Важното е, че красивата ни шина се държи. Държи се? Държи се. Трябва да изложим облегалката. Обаче изчакам малко. Стоп. Не, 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 не. Стой. И така ще и направим като раз. Добре, топо. Защо тече и от двете страни? Не мога да разбера това. Е, там дупчицата искам. Благодаря, благодаря. О! Стоп. Стоп, душица, стоп, душица. Стой, молите се на едно място. Добре, това изглежда покъртително. Долната част вече почва да застива, но горната е... Кръста! Аз какво повече мога да кажа? Там кръста мога да кажа. Долната част вече се държи. Ето така изглежда нашата не много красива шина. Ето ще направим, искам такова, все едно се разтича надолу. Нали се сещате така, така. Все едно на дядо Коледа шейната е замръзнала. Има ледени висулки по нея. Ап! Ап!
какво ще кажете, майстор? Аз друго няма какво да кажа, единствено булка майстор. Шината ни е готова. Ще я оставя в страни да изсъхва. Бавно и полекано. Силно се надявам, че нищо от нея няма да падне. Сега взимаме втора чиния и после мама като ги мие, ще ме забие. И започваме да заправяме елените, които са ни малко счупени така. В смисъл, този елен, това е здравия елен. Този елен няма крак. Този елен няма ухо. Няма рога по-скоро. Ухо има, рога няма. Така че този и той няма крака. Така че сега ще е много интересно как ще лепим елени без крака. Ще залепя този, който няма рог, защото той реално има крак. Ами е по-важно да има крак, отколкото горе, нали сещам. Затова, чайте да видим как се лепят. Така е направено на картинката. Не знам те колко ще си идат, ако са така, но трябва да го държа. То няма си иди иначе. Оле ръцете ми, оле майко мила, и панталона си изцапах, любимия панталон. Не! Други вариант е да изчакам малко да застине и след това да го сложа. Ама. Добре, предлагам да правим така. И без това елените са счупени. Много захар. Ще направим така. Ще направим само как се нарича? Само шината. Просто ще украсим красиво. Сега ще покажа как. Просто ще направим готика шина. Намерих. Имаме такива чудеса, които са останали от не знам от какво. Имаме бомбони МММски, които са ми любимите бомбони. И сега ще украсяваме нашата шина с тях, тъй като шината вече е готова. Като цяло просто ще украсим шината и ще остане шината, а пък елените ще ги дадем просто и това. Много текна, много текна! Сета. Нали знаете, че много обичам дъгата, така че ще ги подреда цветовете на дъгата. Ето, поне ще имаме красива шина. Оле, всичко пада. Оле, не мога. Всичко пада. Ще поудея. Да се наслаждаваме на красивата шина просто. Окей, да. Окей. Направих я. Готова е. Мисля, че стана много яка. Особено тук седалката. Това ще ви покажа отблизо. Яка стана, Майя. Еми, имаме си шина, колеги. Така, общо взето готова съм. Направих си шина. Сега ще пия чай и ще заредя камерата, защото и пада батерията. Така че ще се видим след малко. В момента е 5:30, един час се занимавах с това. Добре, както идем. Отивам да пия чай и да се измия и да оправя тази кочина тук, защото положението е трагично и мама ще ме набие. Да, ще се върна след малко. Не се плашете от това как изглеждам. Абсолютно забравих да снимам, тъй като си зареждах камерата и въобще изключих да снимам. В момента ми дойде една идея за снимка, искам да я направя. И устните ми блестят и цялата съм в червило. И очната ми линия изглежда по този начин и имам пандълки в главата. И си сложих обичките. И стаята ми прилича на фотостудио. Буквално се опитвам да наредя и да направя някакъв фон вече няколко стотин минути. Както виждате, и е добро като тебе. Сега ще залепа на Фреди идвам.
Рижи, мука. Добре, ще мога да го целувам. Така. Сега единственото, което остана, е да намеря статива и да си сложа телефона. Между другото, има такова, сложихме батерии и сега ще видите. Вече дистанционното работи и мога да снимам на самоснимачка. Има смисъл да штракам с дистанционното. Така че го слагам, включвам го към телефона и сега ще се опитаме да нагласим всичко. Направих снимките, даже успях да кача и си изтрих червеното, защото този брокат ме дразнише. Сега сядам преди вечера да обработя влога, докъдето сме стигнали, защото днес беше екшън ден като цяло. Успяхме да направим и шина, успяхме да направим грим, успяхме да направим снимки. Обиждате, днес успяхме много неща. Така че сега сядам да обработвам влог. И след това ще вечерям. Обаче адски нос, адски гладна съм. Обаче ще потърпа, защото трябва да обработам. Така че ще се видим след малко. Готова съм с обработката на влога. Не знам защо тук окото ми е отдолу имам сенки. Изглеждам се едно някой ме е бил. Но както и да е. Готова съм с обработката. В момента е 8:30 и видеото определено ще закъснее, особено когато YouTube не решава, че няма да ми бачка. Сега плановете за вечерята ми се промениха, няма да вечерям явно днес. И да, сега слизам при Зира, защото тя се оказа, че дойде сега на работа, както и да е. И ако този влог ви е харесал, не забравяйте да се абонирате за каналът ми, да последвате инстаграмът ми и ще се видим утре. Чао!